Изова. Отново чистихме България заедно. Тази неделя зелената кампания на BTV "Да изчистим България" беше насочена към почистването на детските площадки. Ден преди 1 юни, Международния ден на детето. Обобщението сега от Румяна Стоилкова. Добър вечер. Добър вечер. Идеята на днешната инициатива е не толкова да се съберат огромни количества боклук, колкото да бъдат научени децата да пазят чисти местата, на които играят. Хиляди доброволци се включиха в акцията по почистването днес. Нека сега да видим как почистихме страната заедно. Това е кризисният център "Вяра, надежда и любов", в който идват деца, жертва на насилие и трафик. Заедно с любими лица от ефира на BTV те освежиха двора за игра. Ние наистина с собствени средства нямаше да можем да се справим, да направим така красиво това пространство. На Витоша пък деца от проекта "Талантът обича всяко дете" почистиха част от планината. Разбрах да не хвърляме боклуците. Трябва да пазим много природата, защото тя е нашия дом. Сред най-активните в днешния ден от кампанията в Силистра бяха служителите от администрацията на областния управител. Жалкото е, че едни хора от един район на града отиват в съвсем друг район да чистят боклуците на живеещите там. Всеки трябва да излиза редовно, да си почиства пред дома. В Шумен служители на една от големите вериги хипермаркети се включиха в кампанията на BTV "Да изчистим България заедно". Избраха любимото за малки и големи място в града – детската площадка в градската градина. И тази година, както и предходните години, Била почиства детски площадки и градини и Била е компания, която се грижи за природата и изхвърля разделно отпадъците. С помощта на националната инициатива за подобряване на болничния престой на децата "Приказки без край", която се присъедини към кампанията на BTV, бяха облагородени пространствата на 2 болници във Варна. В болница "Света Марина" вече има над 40 нови пейки, а в почистването се включиха деца, които се лекуват. Решихме, че децата, които лежат в детската болница, имат нужда от пространство, където да излизат, когато се почувстват по-добре. Пред детското отделение на болницата "Света Ана" се появиха и нови цветни градини. Освежаваме, за да е по-приветливо за децата. В Хасково над 300 ученици се включиха в идеята "Да изчистим България заедно". Много хора гледам как си схвърлят боклука без кошчета. Не бива да замърсяваме природата по този, така да го кажа, гаден начин. За всички предали отпадъци бяха осигурени книги, справочници и комикси от областния управител и Хасковската екоинспекция. По данни на Екоминистерството днес са почистени над 350 площадки и от тях са събрани 866 тона боклук. Кампанията по почистването продължава и следващата неделя, когато ще чистим заедно защитените територии на страната. Румяна Стоилкова, благодарим ти.